Отново Сърмов, той има много тежък и плътен удар, изпробва го. О, каква възможност за Левски, чудесно изпълнение на... Виждате, че пресата на Ботев свърши работа в тази ситуация. Чудесен шанс за домакините и прекрасна намеса на Пламен Илиев. Засилва се Иван Цветков, удар на Иван Цветков в аут. Аниете. Прекрасно подаване на Аниете, няма засада, възможност за отбора на Левски, излиза Адам Стаковяк. Овчийски връща назад. И предпоставки за контратака, и то никак не е безопасна. Жълт картон в неговата ръка. Ботев остава в намален състав, защото Божидар Васев вече има един жълт картон. От общия план се вижда, че друг състезател на Ботев се връщаше на спринт до Божидар Васев без значение. Нарушението е за жълт картон. Коментар кой игра последен с топката. Ето го и центрирането. Адам Стаковяк увисва. Много голям проблем за Адам Стаковяк са тези излизания. Двубой. Хубав пас зад гърба на отбраната. Излиза обаче на време Адам Стаковяк и успява да изпревари Луис Педро. Беше показан картон. Червен на Луис Педро. Не може да повярва. Да видим. Тръгна да посяга Луис Педро с бутоните напред, след което сви крака си, но мисля, че това нарушение не е за червен картон. Минев. Удар от воле, това е опасно! Левски вкарва гол! 1-0 за сините в 64-та минута. Прохаска. Това... Двойно подаване, комбинацията се получава. Прохаска отново. Добре залъга Роман Прохаска. Удар, какъв пропуск от общия план. Да видим какво направи Георги Иванов преди малко. Това... Има възможност за изстрел. Прекрасно подаване към Чунчуков. Той не е в засада. Технично изпълнение на... Удар на Милен Гамаков. Пламен Крумов към Прохаска. Добре взаимодействаха помежду си. Пламен Крумов вече в наказателното поле. Връща назад. Спасяване на Адам Стаковяк. Възможност за нов удар. 2-0 за сините. Георги Сърмов в ето тази ситуация. Прекрасно двойно подаване между Пламен Крумов и Роман Прохаска. Вдигна главата Пламен Крумов. Видя свободния Мигел Бедоя. Подаде му. Адам Стаковяк изби атаката на Левски. Чудесно взаимодействие. Роман Прохаска отново на стрелкова позиция. Какво ще направи? Успоредно подаване на голнията. Адам Стаковяк спасява 3-0 за Левски. Оформя се категоричен успех за гостуващия отбор. С главно действащо лице Прохаска, който центрира успоредно на голнията. Адам Стаковяк се намеси. Божидар Краев не се умя да се разпише, но при добавката